Здравейте, приятели! Аз съм адвокат Здравко Паскалиев и това е предаването Консулт. Днешната тема, с която ще се занимаем, е завеждане на изпълнително дело. Когато даден човек спечели гражданско дело, казва ура, спечели го. Да, обаче длъжникът не иска да дава парите. Било дело за издръжка, било дело за пари. Какво трябва да направим след това? Това, което правим, е подаваме молба до гражданския съд, който е разглеждал делото, да даде изпълнителен лист. Сега, към момента изпълнителният лист се издава на хартия. Но от 1-7 месец 2024 година изпълнителният лист ще бъде електронен и ще вземате просто един номер, с който ще се отива при съдия изпълнителя. Но към момента, да кажем, пускаме молбичка до съда, до гражданския съд, той издава изпълнителен лист, след 3-4 дена вземаме го и какво да правим след това? След това трябва да заведем изпълнително дело. Тоест, вземем един лист и пишем до кой съдия е изпълнител, молба от вашите имена и това, което искаме е първоначално. Да се образува изпълнително дело и да се изпрати покана за доброволно изпълнение на длъжника. Като има две възможности. Едната възможност е да подадем молбата с приложен изпълнителен лист, оригинал, до съдия изпълнителя и да чакаме да минат тези 14 дена, които му се дават на длъжника за доброволно изпълнение, като те започват да текат от момента, когато му се връчва поканата за доброволно изпълнение. Другият вариант е да не чакаме, а предварително да се задействаме, което лично според мен е по-добрият вариант, тъй като щом като изляза съдебното решение и не се плаща доброволно длъжника, то по-добре е да си предприемем съответните действия. Може би няма да плати, като му се изпрати покана. Да. Още с подаване на поканата за образуване на изпълнително дело, в нея, освен искането да се образува изпълнително дело и да се покани длъжника в 14-дневен срок да се изплати задължението, може да направим и други искания. Примерно, за проверка дали той работи. За проверка дали има МПС. Проверка какви имоти има. И съответно какви банкови сметки има. Като може само да пуснете молба за проверки, а може с искането, примерно, моля съдебния изпълнител да провери какви банкови сметки има, да поискате, ако има такива, да се наложи запор. Запор може да се наложи върху банковите сметки, върху трудовото възнаграждение, върху МПС, ако има лека кола. А ако има недвижими имоти, се налага възбрана. Тоест, забрана да се продават тия имоти. Така, пускаме съответната молба с направените искания и в 14-дневния срок, ако няма плащане, продължаваме нататък. Да кажем, че са намерили банкови сметки, както казах, правите искане за запор. И ако има достатъчна сума, тя ви се превежда. Обаче, ако няма такава, продължаваме нататък. Ако работи, добре, пуска се запорно трудово възнаграждение. Но да кажем, че е под минималната работна заплата, тогава не може да се правят отдръжки, или че сумата, която се удържа, не може да ви покрие задълженията. Тогава минаваме на следващия вариант, а именно дали има МПС или недвижими имоти. Ако има МПС, искате от съдия изпълнител да направи запор. Ако има недвижими имоти, да направи възбрана. След това се иска да се направи опис на МПС-то или на недвижимия имот
и след това се иска от съдебния изпълнител да се изнесат на публичен продан МПС-то или недвижимия имот. Разбира се, това е свързано с такси, които съдебният изпълнител събира. Които такси, след събиране на парите, освен тези пари, които ви се дължат, се събират и таксите и се възстановяват. Възстановява се и адвокатското възнаграждение, ако имате нает адвокат. Което, между другото, е хубаво да си наемете адвокат, който разбира от изпълнително право, тъй като, така ви го казвам с прости думи какво трябва да направите, но в много случаи самото изпълнение е конкретно и трябва да се предприемат действия, които са спрямо конкретният длъжник. Да, в този смисъл ви казах основните неща, на които може да стъпите, от които може да тръгнете, а вече според развитието на самото изпълнително дело се предприемат и конкретните действия, които биха довели до удовлетворяване на кредитора.